Благодаря, господин председател. Вилнюс беше необходимата стъпка на Европейския съюз и благодарение на комисар Фюле, но за съжаление не сме удовлетворени. Задълбочен анализ ни е много необходим, защото нямаме план Б, а трябва да продължим напред. Иска ми се да вярвам, че отказът на Украйна да подпише споразумението за асоцииране с Европейския съюз не е окончателен. Европейското бъдеще на Украйна обаче не зависи само от нея. Зависи от нас, европейските политици. Асоциирането на която и да е страна е двустранен процес. В момента украинското общество е разделено, както и обществата в другите източноевропейски страни. А ние, европейските политици, очевидно не сме положили максималните усилия, за да ги убедим в полезността на асоциирането. Допуснахме в критериите за асоцииране на Украйна да доминира един персонифициран проблем, случаят Тимошенко. Не успяхме да дадем достатъчно аргументи на Украйна, така че управляващи и опозиция в Украйна да могат да постигнат лесно компромис и реален напредък. Това, както и натиска на Русия, създаде предпоставки за ситуацията, в която се намираме. Трябва да вземем поука. Важно е да отправим ясното послание и да призовем правителството за широк диалог с гражданите на Украйна. Благодаря. Thank you. Mrs. Lukashevska, sorry, what do you want? Yes. Mrs. Harms has a blue card for you. Getan haben und das Abkommen so wenig überzeugend ist, wie erklären Sie sich dann